Или пожелавам ти да отидеш там. Пожелавам ти да отидеш на така екстремна ситуация, да видиш, че главата ти е концентрирана само с идеята ядене, ядене, ядене и се разхождаха такива красиви жени, известни, голи пред нас те разхождат. И аз си казвам, може ли ти нещо са изкриви майки, викам, повече няма да можеш да правиш секс с жени. Или може би си бил много влюбен тогава. Аз определено, че съм бил влюбен, но като не се сещаш дори за да си направиш самозадоволяване, значи е ясна работа, че нямаш желание, нямаш нужда от това. Добре, да, ако трябваше да си направиш за самозадоволяване, щях ли да те снимат? Не, едва ли. Не, това не е като в друго реалити да има камери 24 часа, там винаги мой си. То острова е голям, може да се осъмотиш някой въгъл на острова. Да, но, без да те видят. Да, но не ти идва въгъла това. И така, нямах желание за това. А смяташ ли, че Ива ти я изневерила през това време? Не. Аз имам доверие в приятелката си, бившата си приятелка. Мисля, че не ми е изневерила. Имах много силна любов помежду си. Съжалявам, че ако е угаснала. В мен не е угаснала, но в нея може би да. Ми то така често се случва. Еми да, е така може би се получа. Тя търси ли те в момента? Не, избягва. Да се интересува и да ме търси. Еми това беше една много добра информация за нашите зрителки. Мисля, че всички така се зарадваха, така че има мъже много да я яд. Фенки много има. Колко време ти е нужно, за да свалиш една жена? На мен? Да. Сега ще ти кажа. Само погледни. Но успя я пак. Значи с поглед сваля жените, така ли? Да, може би поглед, чар, една усмивка, достатъчно да разбереш. Това ли е най-важното? Да имаш един секси поглед? Ами, зависи какво искаш да покажеш на тази жена. Ако искаш да я свалиш и да я впечатлиш с качества, определено ще покажеш по-различни качества. Има жени, които, нали, ще го обясня нагледно. Когато видиш една жена, ние мъжете като видим, някоя лесна жена да кажем, лесна така, които много хора въртат, казват, абе, мани го, тоя буклук. Минават. Тук като видиш една друга, тази е сериозна, брат, там е много трудно, тая няма да иска сериозни връзки. И ако искаш да си буклуджийско коще, да прибираш само буклуците, почваш да сваляш такива жени и им показваш на тях секса. Ти сварял ли си буклуци? Зададе ми интересен въпрос. Аз бях 4 години с едно момиче и не съм изневерявал 4 години. Те всички гости това казват. Аз не съм чувал за сега гост да си признае, че изневерявал. Аз ти го казвам лично. Значи аз съм гонял голи жени от колата си. С цел, че съм казвал, не искам да изневеря на приятелката си, разкарай се, не искам. Случвало ми се, казвал съм, не искам да изневеря и аз мога да го заявя най-лично, че не съм. Не си? А те как са се озовали голи в колата му? Ах, че са нахалнички тези. Това момиче успя да ме кротне да си махна от всякакъв вид интернет сайтове регистрации, защото там цари най-големия разврат. Али, най-лесното е да сваляш по интернет. Смяташ ли, че интернет сайтовете са повод за раздяла на... И идеята ми беше така, че това момиче успя да ме кротне и аз по един вид както се казва пръска сперма маркуч, се превърна в един олегнал машкар, който държи на приятелката си. Получавах много неща от нея. И затова нищо не исках да давам на другите и рискувах с един час удоволствие да рискуваш нещо по-стабилно. Не, че не се разделихме, но просто за момента рискувах. Какъв маркуч? Не във всички сайтове така. В нашите сайтове можеш само да прочетеш може, интересни неща. Не, говорим за регистрации, сайтове за запознанства. Да. Нали, сега някъде има ли ти много предложения от такива сайтове? Постоянно. И мога да си взема по една жена от Бургас до София, в всеки един град да спра, че не е в град и в село мога да спираме и докато дойда тук да си охлаждам по една жена, без да си ми сваля. Ти направи микробус да ти кажа. Не, аз само ще минавам, ще ги обслужвам и ще се замина. Ти правил ли си така орги? Орги не. Аз съм егоист в това отношение и съм ревнивец. Не мога да споделям партньорките. А би ли я споделил с друга жена? С друга жена? Значи Господ ни е показал на нас какво трябва да бъде. Ако всичко друго, което минаваме, това изкривява неговите заповеди, които ни е дал. Не, да не ми да разсъждаваш така, защото имаш турско потекло. Там малко по-различно да. Мислене. Може би да, може би да, но и бабите на село, които в момента всичко като религиозна основа, всичко е попаднало. Би ли взел жена да работи на автомивката ти? За да работи. За да привлечеш клиентела? Еми не, защото един клиент ми каза, не искам такова нещо, аз ако искам да гледам задници, ще спата да гледам задници. А правил ли си секс в автомивката? В автомивката? Не. С колко жени си спал до сега? Веднъж гледах един филм. Отговори ми конкретно. 1 000 000. Така беше казал, това беше Дон Жуан и вече сериозната му приятелка, защото всеки човек се влюбва в един момент, колкото да е ухажор, той се влюбва и иска да държи на една и тя го попита.
ти с колко си спал? И той каза one. И тя се усмихна. 100. И всичко пропадна вече. Кото би му съм гледал. Аз не съм бройка, че. И не държа на бройките. Аз правя секс само с чувства. Може тебе да те бройкат. Ми, може и да ме бройкат, да. Може и да ме бройкат, естествено. И ти не си отжелязал сега. Признай си, че ако дойде една хубава жена... Не съм отжелязал ли? Напротив. Имаш характер. Имам си характер, да. Не всяка една може да му притежава. Али много ми приятно си говорим така еротично, но просто нямаме много време. Искам да попитам един въпрос. Участваш в още конкурси, какво ново да ти предстои? Конкурси участвам най-редовно. На 17-ти този месец бях на един конкурс в Русе. Спечелих топлици на Русе, организирано от една варненска агенция Идея Прима. Със собственик Димитър Увалиев и участвах в него. Спечелих Русе. Сега на 1 май има в Бургас. Мистър топлици на Бургас. Да, ти станеш абсолютно мистър на всички градове в България. Аз такова чувствам. Ами, не, те конкурсите мистър не са чак толкова приоритетни за този вече, който разбира и за какво става. Просто там ходя, за да поддържам едно добро ниво. Човек, когато не си поддържа формата, си сваля нивото. Мен тези конкурси, това ме амбицира, за да мога да се поддържам, да имам поведение цинично. Това ти дава самочувствие. Естествено, нормално. Евгений Минчев, иска ли да спиште? Всички знаем за конкурс Менхън, че той го урежда. Не, Менхън не го урежда Евгений Минчев, той урежда само мистър България Сенчери. И Минчев, да. Искал ли? Не има, как няма да има. Как ти предложи? Как ми предлагал? Да. Е, това си е... Това лично между вас двамата ли? Не, само лично между вас, но не искам да коментирам господин Минчев. Може да се усетят някакви интереси, но... Интереси, какви интереси? Е, влечение е сексуални, в смисъл, че не аз към него, той към мен. Уточнявай ги тези неща. Това е нормално е да има. Али, много ти благодаря за този разговор, много ми беше приятно, много бързо така ми мина разговор с теб. Очаквам те отново да ми дойдеш на гости. Кога ще ми поканиш? Когато спечелиш следващия конкурс. На 1 май. Сигурен си, ще го спечелиш? Ми ще се пробвам. Добре, ако го спечелиш, пак си тук. Добре. Пожелай нещо на нашите зрители. Искам да пожелая най-вече на всички любовта на лебедите. Всички да се обичат, защото знаем, че лебедите имат най-силната любов. Знам, че когато станат двойка, те са завинаги заедно. Никога не се изневеряват и когато един я умре, другия потъга по него умира. И това е много хубаво, защото любовта ще спаси света. Хората, ако се обичат, това е едно ядро. Силно, което се подкрепя до края на дните. Много се радвам в момента, като някой възрастна двойка са се фанали ръце за ръце и в тях още седи жива любовта. А при нас младите вече много бързо умира. Много бързо се заглеждаме навън и се поддаваме на изкушението и всичко отиваме. Аз съм имал такива моменти и съм се гледал да се отстрана, да се дръпна, защото ще се поддам на изкушението и тогава ще избира. Значи не се поддавайте на изкушение и много се обичате. Благодаря ти много. Това беше за днес. Ако не е друго, гостът ми получи поне няколко хиляди фенки след всички тези признания. Вие, разбира се, не трябва да мислите, че няма да има подобни разкази и следващия път. Затова не ни пропускайте. Гарантирам ви една много интересна личност.